Здравейте, хора! Аз съм тук вкъщи и сега ще видите какво ще правя. Ще отивам на стълбите в тъмницата. А да видим дали ще бъде страшно! Ето я вратата. Ето. Тук. И сме в тъмница. Няма да излезаме по-добре, защото така може баня е там и отиваме в банята. Така, ето ме, влезаме си в баня. Ето ме, здравейте! Така. Аз утре съм от 3 часа на работа, чак. Здравейте! Вижте, моята майка! Кажи здрасти, мамо. Здравейте! И така, видяхте моята майка и от вас чао! И да се обирайте за канала ми.